Благодаря. Искам да благодаря на Ива за презентацията за дислексията. Аз имам много мой добър приятел от студентските ми години, който има дислекция и той е един от най-ярките интелигентни хора, които някога съм познавал. Пристигнах в София от Калифорния тази седмица, така че съм още леко замаян от джетлега и живея в Сан-Франциско от около 5 години. Както знаете, в Сан-Франциско всички работим в стартъп фирми и там нещата се случват. Това, което ме вдъхновява да си фантазирам, че една малка изплатена група може наистина да промени света, е личното ми убеждение, че всеки един проблем може да бъде решен с софтуер. Това, за което ще ви разкажа днес, са няколко различни видове иновация и ще ви покажа как софтуерната иновация е много ефективен начин да подобрим и променим света. Нещо, което може би знаете. Това, което обаче не знаете, е как бихме могли да използваме софтуера, за да променим сградите около нас и да елиминираме 1/3 от консумацията на електроенергия в света. Някои от вас сигурно са чували за Airbnb. Това е уебсайт за резервация на стаи, на цели къщи, също така на замъци, кемпери, даже и къщи за дърво. Фирмата е основана през 2008 година в Сан-Франциско. Отначало се казва Air Bed and Breakfast, после се преименуват на Airbnb. И тримата основатели, преди да започнат фирмата, не са могли да покрият найма си за апартамента си, който струва около 3-4 хиляди долара месечно. И решават един ден да дадат едната от спалните под наем на туристи и посетители, които не са успели да си запазят хотелска стая по време на конференции в града, когато всичко е заето. И идеята се развива и след 3-4 месеца дохода от тази една стая започва да покрива целия наем за целия апартамент. И се ражда идеята за въпросния Airbnb. Това, което Airbnb постига, е да свърже туристите с собствениците на имот по много по-ефективен начин, отколкото ако трябва да построим и оперираме един хотел. Изведнъж стаята ви за гости се превръща в мини доходоносен хотел. Преди година и половина жена ми и аз започнахме да даваме една от нашите спални под наем в нашия апартамент. И миналата седмица посрещахме 100-ния си гост. Доходът от тази стая покрива абсолютно целия наем за апартамента. Много хора ни питат дали срещаме. Значи, хората, които срещаме, са страшно интересни. С много от тях държим още връзка и много често ни питат дали някой е откраднал. Даже напротив, много хора ни оставят подаръче да ни благодарят след това. Разказвам ви за Airbnb, защото това е един блестящ пример за пробивна иновация. Клейтън Кристенсън, който е професор по икономика в Харвард, използва този термин за първи път през 1995 година, за да опише начина, по който иновацията може да се квалифицира в два различни отдела – пробивна и устойчива. Устойчивата иновация е подобряването на съществуващ продукт или процес. Много добър пример за това е електрическата кружка. Много от нас знаят електрическата кружка с нажежаема жичка, която в днешно време е почти изместена от кружките, които са енергоспестяващи. А до 2-3 години вероятно ще бъде изместена напълно от светодиодните кружки. Самата функция на кружката не се променя. Тя използва ток, отделя светлина, просто е станала по-ефективна. Устойчивата иновация обикновено не създава нови пазари. Пробивната иновация обаче, по дефиниция, създава нови пазари и коренно променя съществуващи индустрии. Например, Ford модел T пробива пазара за автомобили като първия серийно произведен автомобил за масово потребление. Nokia пробива телекомуникационния пазар и днешно време всеки от нас има в джоба си Nokia телефон или просто телефон. Преди 5 години iPhone пробива пазара за мобилни телефони и в днешно време вече сме забрали за нашите bulletproof Nokia, които издържат абсолютно всичко и по морето и къде ли не, и по планини. И имаме в джоба си хай-тек джаджа, която ни свързва с целия окабелен свят, а пък Nokia се бори за оцеляване. Уикипедия обезмисли тежките томове на енциклопедия Британика, а пък Netflix, iTunes и Pirate Bay бяха причината за фалита на Blockbuster, Александра Видео и други видеотеки. В същото време сайтове за резервация на самолетни билети обезмислиха туристическите бюра и Airbnb в момента е на път да промени изцяло туристическата индустрия и хотелиерската индустрия. Почти всяка една индустрия претърпява пробивна иновация, която е базирана на софтуер през последните 10 години.
Тук започва и моята лична история. Аз следвах висше си образование в Оберлин, което е малък колеж в Охайо. И като истински нърд учих едновременно екология, информатика и природни науки. Там си запознах с един любим мой професор, Джон Питърсън, който е човека с синята риза. И той е еколог. И от него научих, че в развитите държави средностатистическият човек прекарва 90% от живота си в сгради. Същите сгради са отговорни за 2/3 от консумацията на електроенергия в света. Това са много големи цифри. Това причинява 30% от глобалните емисии на въглероден двуокис. По-голямата част от тези емисии, от тази консумация, идва от нежилищните сгради. Това са офиси, болници, училища, молове. Бих искал да ви дам един пример, за да разберете точно колко ток харчи една такава сграда. Това, което виждате тук, е мола, който се строи в момента до Икеа на околовръстно шосе, София Ринг Мол, понеже в София все още имаме нужда от още молове. Майка ми и баща ми са електроинженери, от тях те ми помогнаха да разберат всъщност каква е мощността, която е нужна за тази сграда. И мощността е 6 мегавата. Това означава, че за един ден, ако умножим по 24 часа, консумацията ще бъде 144 мегаватт часа. За една година, сметката е лесна, това са 52 000 мегаватт часа, режем нулите за по-лесно, 52 гигаватт часа. В тази зала никой не знае, аз също не знам всъщност колко енергия представлява това. Затова съм обърнал в няколко различни мерни единици. Сметката за ток за една година този мол ще бъде около 9 милиона лева, а въглеродните емисии, които биха се отдали, ако използваме топлоелектрическа централа за производството й, биха били 52 000 тона. Ако изпразниме цялата тази зала от всички газове, включително кислород, и я напълни с въглероден двуокис, бихме побрали около 30-40 тона въглероден двуокис в тази сграда, за да добиете представа. Въглищата, които трябва да изгорим, са 350 вагона. Само за тази сграда за една година. Въпреки мащаба, който е огромен на консумацията на този вид нежилищни сгради, в индустрията на сградна технология не е имало нито една пробивна иновация за последните 150 години. Първата пробивна иновация в сферата на сградите се случва през 1851 година, когато Отис изобретява безопасният асансьор. До този момент асансьори е имало, но когато се скъса въжето на асансьора, той е падал в шахтата. И съответно сградите не са били повече от 6 етажа. Явно е било окей да се падне от 6 етаж. След като се въвежда това ново изобретение, цялата индустрия за сгради и за строежи се променя невероятно. Изведнъж ние почваме да строим вертикално и това създава нови индустрии. Изведнъж стоманата, която ползваме, не е достатъчно силна, за да издържи на напрежението и се появява цяла нова индустрия за закалена стомана. Това е пример за истинска пробивна иновация. Единствено въведение на нова технология изцяло променя начин, по който строим нашите градове. Втората и последна пробивна иновация в тази индустрия се случва 30 години по-късно. В днешно време всички от нас знаят какво е това термостат, но през 1883 година било истински бум. Тогава Уорън Джонсън, който е бил преподавател в Уисконсин Стейт, му е писнало да бъде прекъсван по време на неговите лекции от оператора на котлето. Тогава се е налагало на всеки кръгъл час оператора на котлето да влезе в всяка една стая, да провери температурата и ако има проблеми да сложи или още въглища или да намали котлето. И просто на човека му писва. На всеки кръгъл час той си преподава лекцията, отваря се вратата, влиза оператора на котлето и пита: извинявайте, прекъсвам ви, извинявайте, топло ли е? Топло е, добре, да манаме котлето. Лек ден. И писва, просто му писва и той изобретява термостата, за да реши този проблем автоматично. И по този начин се ражда цялата индустрия за сградна автоматизация. Уорън Джонсън основява Johnson Controls, която е един от гигантите, 4-те гиганта в индустрията днес и даже имат офис тук на Цариградско шосе. И това е последната пробивна иновация в индустрията до днес. Наистина, сградите, които строим днес, има технологии, които постепенно са се подобрили. Те наречената устойчива иновация. И строим сгради в момента, които наистина са много по-добри от тези, които строихме преди 10 години. Но това, за което на мен ми пука, не са сградите, които строим днес. Рано или късно ние ще се научим как да строим разумно. Това, което ме тревожи, са сградите,
които сме построили през последните 200 години. И ще кажа, че аз някакво вирдо, което се събужда сутрин и много му пука за сградите, много се тревожи. Но истината е, че моята подбуда е силно егоистична. Тези сгради са една от големите причини за проблемите в климата, които виждаме около нас. И това застрашава живота на моите деца и ще промени живота, ще промени детството на моите деца. Средно 30% от консумацията на ток във всяка една сграда може да бъде елиминирано напълно с инвестиция, която би се изплатила между 2 до 5 години. Ако мислим рационално, това означава, че ако инвестираме в енергийна ефективност, бихме получили дивиденд от около 30% годишно и при това гарантирано. Това е много по-добра инвестиция от инвестицията в стоковия пазар. Въпреки това, въпреки че има толкова ползи, енергийната ефективност продължава да не се случва. Защо? Цялата индустрия за сградна технология се контролира от 4 големи фирми, те наречените големи 4. Това е Johnson Controls, което споменахме, Siemens от Германия, Schneider Electric от Франция и Honeywell също от Щатите. Техните решения са скъпи. Средно една система за сградна автоматизация струва около 250 000 евро. Сложни, изискват фирми, които да ги обслужват и просто недостъпни за по-голямата част от пазара. Те са направени за много големи сгради, като МОЛа в София. Инженеринг е направен точно за такива сгради. Поради тази причина, това, което Хенри Форд е постигнал за автомобила, за да бъде използван от масите, все още не се е случило при сградните технологии. Само в Щатите 94% от всички нежилищни сгради не могат да си позволят система за сградна автоматизация. Това е проблема на индустрията. Арктичният лед продължава да се топи, цените на гориво се дигат всяка година. Даже тук в България времето стана абсолютно странно и непостоянно. А сградите са един от главните виновници и главните причини за това. Поради тази причина и Европейския съюз и Щатите си поставят много амбициозни цели за повишаване на енергийната ефективност и понижаване на консумацията. Сега искам да ви разкажа една история, която искам да запомните. Преди 2 години Сиатъл организира група хора и те заедно решиха, че Сиатъл до 2030 година ще достигне климатична неутралност, което е много амбициозна цел. Но не е важно, значи целта тук не е важна. Това, което е важно, е, че в Сиатъл има точка, върху която може да се фокусира цялата индустрия. Всички фирми, всички производители на техника, всички изпълнители, всички инженери знаят, че всички сгради в града ще трябва да си намалят потреблението и всички работят към тази цел. До този момент програмата, която започва като доброволна програма, казва се District 2030, е много успешна. Значи за 2 години са си намалили потреблението с средно 10% между всички сгради. И отначало само 10 сгради участват. В момента са 300, 2 години по-късно. И това са най-големите сгради, доброволно участват в програмата. Програмата е толкова успешна, че в момента се репликира в Лос-Анджелес, в Питсбърг и в Кливленд. Ако искаме наистина обаче да намалим потреблението с 50%, което е още 40 върху тези 10, ни е нужна истинска пробивна иновация, която в момента не съществува. В началото на презентацията ви казах, че сградите са софтуерен проблем. И че чрез софтуера можем да разрешим почти всеки проблем, който е пред нас. Енергийната ефективност до този момент е била разглеждана от цялата индустрия като хардуерен проблем и всички решения са базирани на хардуер. Вече споменахме, че системите, които се използват, са изключително сложни, но това, което не ви казах, че те са също така несъвместими и неуниверсални. И по този начин стават и много скъпи. Това, което ни трябва, е операционна система за сгради. И това е, което ние изграждаме в момента. Това, което правим е изграждането на платформа и правим драйвери, които работят с всяко едно устройство и всеки вид техника. Така че да може да направим хардуера универсален, съвместим, достъпен, лесен за употреба и евтин. Цената на тази платформа е $50 на месец за една сграда, понеже целта е да включим всички сгради в нея. Бих искал да ви покажа как точно бихме могли да използваме софтуер, за да подобрим ефективността на една сграда. Начинът, по който измерваме енергийна ефективност днес, е чрез 12 сметки за ток, които получаваме. Ако разгледаме една картина само с 12 пиксела, можем само да гадаем какво също се случва на нея.
Ако бихме могли да интегрираме всяко едно устройство в сградата, даже да е всяко едно устройство, даже да е главният електромер на сградата, с една софтуерна платформа, бихме могли да събираме, вместо само 12 месечни сметки, ние бихме могли да измерваме колко то харчи тази сграда всеки 15 минути. И изведнъж получаваме 35 000 пиксела. Това пред вас са 35 000 пиксела. Това е една цяла година от замервания за една сграда, това е офис сграда. И това, което виждате на вертикалната ос, са дните от 1 януари до 31 декември, а на хоризонталната от 12 сутринта до 12 вечерта. Всеки един ден една линия. Може да видите, че жълтите линии са уикендите, които се случват на всеки 5 линии. И може да видите, че април месец консумацията е била изключително висока. След като имаме такъв вид резолюция на данните, ние може веднага да запитаме следния въпрос. Защо консумацията през уикенда не е зелена? Защо всъщност, ако сградата не се обитава през уикенда, какво може да изключим, за да се ползва по-малко ток, колкото ползваме през нощта? В същото време, ако разгледаме един ден от тази сграда, може да видим, че средно 20% от консумацията са устройства, които никога не се изключват. И това е също нещо, което може да се оптимизира, без да подменяме техника, без да купуваме нови климатици и така нататък. Софтуерните решения достигат голям мащаб много бързо. Разказах ви за Airbnb. Причината, поради която ви разказах за Airbnb, е да ви покажа колко бързо може да се достигне висока скорост и голям мащаб. Airbnb отвори техния уебсайт преди 5 години. В момента платформата се използва в 192 страни и 19 000 сграда. Развитието на софтуерни решения не изисква много инвестиции в сравнение с развитието на хардуерни решения. Но може би най-важното е, че софтуера може да направи хардуера съвместим, универсален и най-важното ефтин. В момента устройствата, които се продават, струват 10 пъти повече, отколкото струва да се произведат. Това не се случва в никоя друга индустрия. Това, което DOS и Windows направиха за компютърна индустрия, все още не се е случило, а трябва да се случи. Другото нещо, което бихме могли да постигнем с софтуер, е да свържем самите нас, обитателите на сградите, с нашата консумация. В повечето нежилищни сгради близо 50% от консумацията на сградата зависи от обитателите. Това значи, че няма начин да автоматизираме половината от консумацията на сградите. Когато бях в Оберлин преди 8 години, моят любим професор предложи, че ако инсталираме система, която измерва консумацията на ток в общежитията, в които живеят ученици, и им покажем колко харчат в реално време, тогава те биха си променили навиците и ще харчат по-малко ток. Сформирахме екип с още 2 студенти и изградихме система, която измерваше потреблението на ток на всеки етаж от 2 общежития и сложихме интерактивен тъчскрин дисплей в фоайето на всяко общежитие. Само след 2 седмици постиженията бяха невероятни. Първата сграда намали потреблението си на ток с 55%, втората с 56%. И за 2 седмици спестихме 50 000 кВт-часа или общо $5000. А най-популярната мерна единица беше калорично съдържание на литър бира. След това, много други училища, след като публикувахме нашия научен труд, много други училища искаха да построим подобни системи за техните общежития и основахме Lucid. Започнахме да пишем софтуер за сгради. Отначало работя главно с училища и университети и работим с Станфорд, с Харвард, с страшно над 150 университета в момента. След това започнахме да работим и с по-големи фирми като Google, Yahoo, Genentech и така нататък. И в момента започваме да работим с градове, цели градове. Работим с Сиатъл, работим с Кливланд, с Питсбърг, с Лос Анджелес, с Атланта. И в момента тази седмица се надяваме да подпишем договор с всички публични сгради и всички училища и детски градини във Вашингтон, Д.С. Понеже те искат да използват промените в начина на държанието на обитателите като начин да спестяват електроенергия, вместо да инвестират първоначално в нови климатици или нови системи за отопление и така нататък. Миналата година организирахме първото национално състезание за спестяване на електроенергия в Щатите и участваха общо 100 университета с 3000 сгради. За 3 седмици учениците в тези общежития, това бяха само общежития всички тези сгради, за 3 седмици учениците успяха да спестят 2 гигаватт часа, което се равнява на един от блоковете на АЕЦ Козлодуй за 2 часа.
Това, което ние успяхме да направим много добре, беше да затворим информационния кръг между самите нас, които взимаме решения за използването на електроенергия и други ресурси в сградите, и самите ресурси, от които зависим. Ресурсите са станали абсолютно невидими в нашето ежедневие. За да може една трансформираща технология да бъде ефективна, тя трябва да може да се взаимодейства с хората, чието навици се опитва да променя. Искам само за един миг да си представите свят, в който всяка една сграда може да се интегрира с една онлайн платформа и какво може да постигнем, ако това се случи. Това, което ще ни трябва, са системи, които лесно могат да се закачат към интернет и които може да контролираме автоматично. Всяка една кружка, всяка една лампа, всеки един климатик, всяко едно устройство, което е включено в контакта. Тази технология ще ни е нужна, ако искам да постигнем това. Това, което е изключително интересно, че само в последните няколко месеца виждаме устройства, които се произвеждат от не големите 4 фирми, които правят сложни, трудни и скъпи продукти за сградна технология, а от фирми като Philips, които произвеждат продукти за масовия пазар. Philips тук ще пусна кружка, която има цветен светодиод, който е супер, понеже може да нагласиш на какъвто и да е цвят, която има Wi-Fi чип във всяка една кружка и струва $100 и можеш да си я купиш в Apple Store. Монтираш си я и с iPhone можеш да си контролираш абсолютно всичко. Мои приятели в Сан Франциско миналата година разработиха разклонител, също Wi-Fi, който също струва $100, към който може да закачите каквото и да е устройство и да го контролирате и измервате. С майка ми и баща ми в момента правим ремонт, в момента на баба ми тук в София, и когато бяха в Технополис, ги питаха дали искаме Wi-Fi контрол модул към въпросния климатик. Значи даже тук вече се продават климатици, които може през интернет да се контролират. Условията са перфектни за революция в начина, с който живеем с нашите сгради. Сградната индустрия ще бъде пробита и решението ще бъде софтуерно. А тук в България имаме нужния софтуерен и стартъп талант, за да участваме в тази пробитна иновация. Това, като аз бих искал един ден България също да бъде климатично неутрална. Предлагам ви да започнем с София до 2030 година. А ако в публиката има малка изплатена група, която би се заела с това начинание, аз бих искал да й помогна. Благодаря.